Боже, как кара в насрещното толкова? Качете го някъде този път. Къде сме автомагистрала Тракия, просечката Бургас-Карнобат. Посока Карнобат. И имаме човек, който кара в насрещното. Бах ти лудия! Бах ти лудия, майна! Кара с 100. Кордон присвятка в насрещното. Човека се кара. С сляп мигач. И усилва на около 110 вече. Това само в България може да го видиш. Мамара, може да го види някой? А?